Какво са парите? Може би доста от вас ще си кажат: брат, не ме занимай с глупости, как така, какво са парите? Нали, всеки ден ги използваме. Да, точно така. Всеки ден ги използваме за различни цели, по различни поводи, в различни мащаби. И въпреки това, много от нас не знаем, или аз поне не знаех до скоро, какво точно са парите и как работи монетарната система. Именно за това си казах, че днес ще направя видео на тема какво са парите и как работи монетарната система. Монетарната система. Не, шегувам се. Видеото няма да е толкова драматично, спокойно, но въпреки това си остава сериозно. Целта му е да зададе повече въпроси, отколкото да даде отговори, и най-малкото смятам, че за да направя изчерпателно видео на това какво са парите и монетарната система, ще ми трябват няколко часа, така че ще го направя като поредица, а и също така не смятам, че ще бъде удачно на 20 години да просветлявам хората в такава дълбочина. В крайна сметка, видеото цели да посее семенце и да започнем да си задаваме правилните въпроси. Приятно гледане! Парите са средство за обмен, което е широко прието в сделките при плащане на стоки и услуги или за разплащане по дълг в даден обществено-икономически контекст. Мисля, че определението е доста разбираемо, но някак си като че не се обръща достатъчно внимание на втората част. Всъщност, запомнете тази част. Парите са дълг. Не винаги е било така, но точно това е случаят в наши дни, като ще ви стане малко по-ясно в хода на видеото. Парите имат 3 жизнено важни характеристики. Първо, те служат като средство за размяна. Второ, те са запас от стойност, т.е. спестяванията ни. И трето, служат за разчетна единица. Разчетната единица е стандартна мярка за изразяване на цената на стоките или услугите, дълговете и други икономически величини. Сиреч, с една и съща валута трябва да можем да изразим стойността на всяка една стока. Да знаем всяко едно нещо колко лева или колко евро струва. А сега малко история. Парите се появяват за пръв път през 7 век преди Христа. Преди това хората просто са си разменяли стоки. Тази размяна се нарича бартер. Аз имам брашно, но ми трябват плодове, ти имаш плодове, а ти трябва брашно. Договаряме се колко брашно на колко плодове отговаря и разменяме. И всичко е точно. Да, но не е баш така. Бартеровата система има доста недостатъци спрямо паричната. Например, трябва да намериш човек, който има нужда точно това, от което ти имаш излишък, но пък и който да има нужда точно от твоя излишък. Може би точно това е била причината да се замести бартеровата с паричната система, но това не се е случило просто с едно щракане на пръсти, нито пък се е случило по едно и също време, по един и същи начин по света. Първите средства за размяна стават различни сплави, т.е. смесвания на благородни метали – злато, сребро, мед и така нататък. Това се случва в Месопотамия няколко хиляди години преди Христа. Постепенно тази система се развива и през 7 век преди Христа в района на Егейско море се зараждат първите златни монети. Както в най-ранните форми на парите, така и в Древна Гърция парите са били от благородни метали, защото всички са ги смятали за ценни. Това е страшно важно за парите. Стойността им не идва от тях самите, а от това какво всъщност ние вярваме, че те струват. Прескачаме няколко века, Римската империя, феодалната система в Европа и стигаме до 13 век. Мястото е Северна Италия. Флоренция, Венеция, Генуа. Зараждат се първите банки. Ето тук започва истински интересната част.
С тяхното основаване, лека по лека паричната система започва да прилича на днешната. Интересен факт е, че има функционираща банка в момента на записването на този клип, която е била основана през 1472. Това е... Какъв ли е животът на това семейство, което я управлява? Но, както и да е. Измислени са застраховките, разделението на рисковия капитал. Тоест, няколко човека, инвеститора, така да се нарече с днешни думи, се обединяват, за да се намали риска. Например, ако някой като Христофор Колумб реши да отида на експедиция, ще му трябват пари, то много. Но това е било страшно рисково на времето и за инвеститорът е било почти сигурна загуба. Затова 4 или 5 инвеститори си разделяли вложената сума. С една и съща сума може да инвестираш в 5 кораба, ако един се върне, си на печалба. Появила се и полицата. Тоест, вече не било нужно да плащаш веднага, а е можело и разсрочено. Между другото, това е страшно важно, защото без него няма как да съществуват хипермаркетите, които виждаме навсякъде и завладяват световния пазар. Вследствие на всичко това се заражда и някаква форма на капитализъм, но тя е само за най-богатите. Сега отново прескачаме няколко века, но този път отиваме в Англия. Измислена е монетарната система със златно покритие. През по-голямата част от периода от 1717 до 1931 година Великобритания използва златен стандарт. Това означава, че всеки притежател на банкноти, издадени от Bank of England, може да представи банкнотата в банката и да поиска незабавно плащане в кюлчета при фиксиран обменен курс. Но повечето плащания са правили точно чрез полици, които обясних преди малко, защото е било по-безопасно. Иначе е трябвало да носиш големи суми пари или големи количества злато с теб, което освен всичко е и неудобно. Тоест банките и всякакви институции, които се явявали като посредници, били жизнено важни за плащанията и разбира се, взимали такси за осребряване на полици. Тази система се разпростряла по целия свят, Англия била хегемон, защото първа развила банките си и всички знаели, че лирата е конвертируема в злато. Тоест, в съзнанието на хората било имам ли лири, имам злато, имам пари защитени и признати от всички. Но в един момент идва и крахът. След Първата световна война резервите от злато намалели, тъй като Америка си искала от Англия дълговете и то в злато. Банката пък в същото време издавала все повече банкноти. И в крайна сметка златото намалявало, пък банкнотите се увеличавали и се получавало едно доста неприятно разминаване. И въпреки всички опити да се справят с него, през 1931 година Англия решава да излезе от тази система, като ще бъде последвана от доста държави. И ето, че стигнахме до, може би, най-важната и повратна точка в историята на монетарната система. 1944 САЩ, Ню Хемпшир. Подписано е споразумението Бретон Удс. Споразумението от Бретон Удс е договорено през юли 1944 година от делегати от 44 държави на паричната и финансова конференция на ООН, проведена в Бретон Удс. Така името на споразумението идва от града, в който е подписано. Съгласно системата Бретон Удс, златото е основата на щатския долар, а другите валути са обвързани с стойността на щатския долар. През 1958 системата заработва напълно и една унция злато е струвала $35, а всяка друга валута се измерва в долари. Тоест курсът и стойността на валутите на всички страни са зависели от американската икономика. На вас това как ви се струва? Една единствена държава да определя хода на всички икономики по целия свят. Не знам. Доста сложна тема, но както ви казах, днешното видео цели по-скоро въпроси, отколкото отговори. Създават се също Международния валутен фонд и Световната банка.
Целта на Международния валутен фонд е да наблюдава обменните курсове и да идентифицира нациите, които се нуждаят от глобална парична подкрепа. Световната банка, първоначално наречена Международна банка за възстановяване и развитие, е създадена за да управлява средствата, налични за предоставянето на помощ на страни, които са били физически и финансово опустошени от Втората световна война. Но чакай малко. Как се финансират тези институции, ако са над всички държави? Това със сигурност е тема за следващото видео. Сега нека се пренесем в 1971 година. Американският президент Никсън отменя златния стандарт и системата Бретън Вудс престава да съществува. От друга страна пък, държавите не могат да се върнат към златния стандарт. Вече валутите не били фиксирани за долара, а курсът им се определял от икономическата активност. Но вече парите нямат никакво физическо покритие. И за финал ще приключи с това какво са парите през 2024. Според сайта на Европейската централна банка, съвременните икономики, включително еврозоната, се основават на книжни пари без златно покритие. Парите се считат за обявени за законно платежно средство и емитирани от Централната банка. За разлика от представителните пари обаче, те не могат да бъдат преобразувани, например, в определено количество злато. Те нямат присъща стойност. Искам много добре да чуете следващото изречение. Използваната за банкноти хартия по принцип е без стойност. И въпреки това се приемат в замяна на стоки и услуги, тъй като хората вярват, че Централната банка поддържа стойността на парите стабилна. Тоест, парите не са нищо повече от дълг, хартия без стойност и цифрички на екран. И въпреки това има хора, които си продават буквално душите за пари. На вас това как ви се струва? А всъщност, кой би искал да ти вземе душата? И при положение, че са само цифри на екран и всички казват, че след 10 милиона няма какво повече да си купиш, защо хората трупат такива несметни богатства? За власт? За да се почувстват като богове? Не знам. Както ви казах, днес целта беше да ви дам кратко, да дори бих казал повърхностно обяснение на това какво са парите и монетарната система. И очаквайте видеа за Федералния резерв, кой стои зад него и как така всъщност не знам кой стои зад него, каква е ролята на евреите, на църквата, как са се развили банките през годините, какво е Европейската централна банка, Европейската инвестиционна банка, какво е Международния валутен фонд и Световната банка. Надявам се, че видеото ви е харесало. Пишете коя искате да бъде следващата тема от тази поредица и ще се видим в следващата неделя в 19 часа. Лек тизър с гледка към Европейската инвестиционна банка. Благословена седмица на всички!